На античната мозайка, голяма част от която е разрушена в далечното минало, попада археологът от исторически музей на Стара Загора Мария Камишева в хода на спасителни разкопки по трасето на булевард Руски. Мозайката е изпълнена с цветни мозаични къщчета, в централната й част е имало медальон, най-вероятно с изображение на езическо божество. В момента проучваме обект, който е с доста големи размери, около 800-900 квадрата и резултатите са много интересни. В средата на тези два парцела от съвременния град се откри антична улица с посока изток-запад Дикоманус, която предполагахме, че ще открием на това място, но не предполагахме останалите изненади, които ни съпътстваха с нейното откриване. В северна посока и в южна се развиват съответните сгради около античните улици, които са в римските градове. В северна посока открихме и податки, които могат да ни говорят за наличието на стъкларска работилница и на работилница за производство на железни предмети. В южна посока обаче намерихме сграда, чийто пот е покрит с мозайка, което в интерес на истината за мен беше доста изненадващо, защото преди 10 години в северния парцел от нас колегата Красимир Калчев проучи също една такава мозайка и всъщност в това пространство, заключено между централната улица с посока север-юг и централната улица с посока изток-запад, към момента са открити 4 мозайки, които са с голяма стойност, всяка една от по себе си. Говоря за експонираната над операта мозайка с сърничката, разбира се Дионисиево шествие, което е малко по-нагоре, и другата мозайка, която е експонирана на антично ниво в музея, и сега тази новата. Тя е много интересна. Би трябвало да я датираме в началните десетилетия на 4 век. Почти кореспондира с изработването по време на мозайката Дионисиево шествие. Предполагам, че би трябвало да кажем, защото е много зле запазена в случая, тя да е оформена в две пана, поне до тук две пана и вероятно още едно, което се развива на юг, но не можем да го проучим заради влизането в съседен терен. Новооткритата мозайка се родее с уникалното изображение на Дионисиевото шествие, намерено през 2011 година от Камишева и колегата Димитър Янков на улица Иричек 38 в града на Лепите. Със сигурност епохата 4-6 век е много добре представена, включително и с сградата с мозайката. Има податки за епохата, за първия строителен период на античния град, който е в края на 2-ри, началото на 3-ти век. Съответно средновековие около 12-ти век, но там имаме много малко материали. И съответно османския период, който винаги е добре представен с многобройните ями и с изключително интересни, между другото, материали, както казват колегите, на които се занимават с тази епоха. Имаме примерно доказателство, че в 17 век Ескизара е търгувала с Турция и оттам е внасяла фаянс. Според Мария Камишева, двете мозайки са редени по едно и също време. И двете са красяли подовете на богати жилища, намиращи се в рамките на крепостните стени. Тепърва ще се решава съдбата на новооткрития артефакт. Най-вероятно той ще бъде изведен от мястото и прибран в склад, за да бъде възстановен при намиране на финансиране. Към момента археологическите проучвания все още не са завършени. Предстои ни проучването на източната част на двата парцела, след което ще бъде извикана специализирана комисия от Министерството на културата и всъщност тя ще реши съдбата на всичките структури, които сме намерили на този обект, както и на всички останали обекти. Така е по закон нещата. И предполагам, че ще вземат най-доброто решение за запазване на мозайката. По подобен начин бе възстановена и мозайката Дионисиевото шествие с осигурен договор на музея с Американски научен център. От 2 години реставрационната мозайка украсява античното ниво на музея.